Здравейте, сега ще влезем в Майнкрафт. Ето, сега малко ще изчакаме и ще почнем. Малко ще изчакаме да се зареди, защото малко бавно загрява. Ето, аз съм се кръстил Хари Потър. Ето ми скина от отблизо. Кой искате? Може би ето с този ще си го вземам. Така. Сега ще влезем в Майнкрафт и ще ви покажа един от моите сървъри. Ето сега ще ви покажа подводното царство. Тук до мен един снима също клип и ми иди да го включи. Да, така. Ето, както виждате, аз се намирам в подводното царство. Сега ще изляза. Ето. Сега ето да го видите. Аз го открих, не съм го направил, всички го знаят. Удивителен знак. Сега ето да го разгледаме и сега ще влезем. Задължително трябва да имате ето тази отвара. Също чакайте да проверя и аз какво правя. Явно ще трябва да си взема и една за виждане. Така. Не дейте да ви очарова тези купчета, защото имам няколко. Сега. Тук мога такова. Слизам. Да, това е един бък от самата игра, но вижте колко много риби има. Въпросът е, че аз самия не знам къде отивам вече. Ето сега ще влезем от тук. Ще си взема отвара. Ето сега ще вземем ето тази за виждане, за да си ето го и главен пазител. Умри! Боже! Умирай! Божки мой. Сега, ако влезем на тук и аз вече не знам какво правя, ще го правя и къде отивам. Някаква задънена улица тук. Сега ще ви демонстрирам едно, което демонстрирах също и на едни мои приятели. Вижте, сега ще сложа динамит и ще видим дали ще гръмне. Но понеже сме във вода, ще се такова и няма да гръмне. Ето сега ще ви покажа. Няма и да е покътна. Ето, виждате? Не погътна то, Нани. Да, тук има една от близначките. Сега тук сваляме. Ей, тук един до мен ми снима и ми иди да го шляпа. Сега ще гръмнем тези, защото ме изподразниха. Още ли има, бе? Да. Няма ги гръмнем. Ай ще ги гръмнем. Тези рибите гледат странно. Сега още не слагам, бе. Аз направо умирам. Хайде, бе. Гръмни. Боже! Най-накрая гръмна. И нещо. Сега и аз вече не знам наде да тръгна, а пък ендер перлите действат и така. Ето сега тук то ще снима. Не ви казвам кой ще го направя. И сега вижте лъкът. Сега ще видим лъкът, ето как се прави и да видим дали ще стрелне. Стреля, ама сега трябва риба, искам да я стрелна, защото е Гошо. Там, где го знам къде е, рожден ден има. Сега, ако искате, може някой ден пък да ви намеря и да се свържем двамата. Сега ще излеза от този храм, че ме изподразни. Ето, това е храмът. Ако някой го интересува, сега ще излезем и ще ви покажа едно друго. Ако някой се интересува, за да знае как да го намери, ето сега ще видите сървър. Създавате сървър, правите го на креатив и тук може, ето го подводното царство, но да ви предупредя, то не ви спаунва,
точно там, където трябва. То ви спалва на определено място и ви трябва да си го намерите. Ето сега ще ви покажа. Тук и аз не знам къде вече да влизам, какво да правя, що да го правя. И ще влезем ето тук. И ще ви покажа. Сега абонирайте се за моя клип и само пръще нагоре. Не знам и аз защо излязох, но май пак трябва да влеза. Тук се чуват звуци, защото съм на един рожден ден и всички крещят. Някак си там. Ето ми моя скин и се казвам Хари Потър. Сега ще влезем в My World и ще ви покажа какво имам там. Много хубава къща съм си построил. Много е яка. Ето я. Малко да се вижда. Ето, вижте, лилавия бикъм, да не ви притеснява. Той е бък от самата игра. Тук имам стрелба. Мога да се забавлявам. Но много странно, защо изстрелвам зомбитро. Сега на горния етаж има, какво има, не знам. Има магарещ чест. Имам брониран, златен. Имам такъв. Имам, ето тук ще влезем. Съжалявам, че един ма прекъсна, ама тук пускат някаква песен на този рожден ден. Ето тук имам тия вилиджери, защото са ни послушни. Моя ендър чест, дето няма нищо. Сега ще си сложа рибки. И ръчки, рибка. И това е кожа. Ако реша да си взема, да си направя кожа на броня. Моя енчантинг. Как си направил магаре? Ето сега имам котка. Ако обичат да не ме прекъсват, защото се ядосвам. Добре, вижте, че се старая да е забавно и колкото може на хората и да й се хареса. Ето е къщата. Ето тук имам един фонтан. Тук някакъв комин воден. Сега едни тук ме питат как точно да си направят магарещ чест. Сега ще направим така. Ето, чакайте, извинете ме. Добре, аз пак се върнах, малко спрях на пауза. Малко ме дразнят тия бъгове, защото са много гадни. Имам лилав бикъм, той поне е готин, ама той дел. Не може, нищо не става. Сега тук ще вляза, за да можете да ме виждате по-добре. Сега ще ви демонстрирам как да предизвиквате един някой, с който се биете. Вижте ме и вижте. Ето, извинете ме. Сега аз имам две лица, нали съм спаун. Скина ми е все едно съм спаун. Сега ще може, ще излетя по-високо от всякога, за да мога да се спусна във фонтана. И да ви покажа цялата ми земя. Ето тук, нагоре. И просто не ми се ходи догоре. Сега, това съм го строил аз и мога да направя много други неща. Например,